Щастлив съм да се срещна с вас днес, защото това е един особен ден, дълбоко вложен в моето сърце и в моя разум. Посещенията на българските делегации, които се радвам да приемам всяка година на 24 май, още от началото на моето служение като римски епископ, са били за мен удобен случай за среща не само с благородния български народ, но и с православната църква в България и с ваше светейшество в лицето на епископите, които ви представляват. Днес Господ ми позволява да се срещнем лично и да си разменим целувката на мира. Тези думи са изречени преди 10 години тук в България от папа Йоан Павел II, по време на срещата му с българския патриарх Максим и членовете на Светия Синод. За да си припомним за това историческо посещение, днес на гости сме поканили Соломон Паси, бивш външен министър, президент на Атлантическия клуб България и професор Владимир Градев, посланник на България при Светия престол за периода 2001-2006 година. Добро утро и добре дошли. Добро утро. Да разкажем малко за историята на това посещение. Посещението на папа Йоан Павел II в България е един от дългосрочните стратегическите проекти на Атлантическия клуб, който ние изпълнявахме в продължение на 8 години, между 1994 и 2002 година. В първите 5 години, когато трябваше да лобираме за членство в НАТО и в Европейския съюз, когато българската демокрация беше много млада и неукрепнала, видяхме, че редом с реформите, които трябва да направи страната, имаме и един много сериозен имиджов проблем. И до голяма степен този проблем се формираше от петното, хвърлено върху страната ни, че е участвала в атентата срещу папа Йоан Павел II. За съжаление, в тази клеветническа кампания участваха и български политици. Но така или иначе, ние в Атлантическия клуб имахме достатъчно информация, за да разберем, че това не е истина. И 1994 година поискахме една аудиенция при папа Йоан Павел II, за да го помолим той да го каже, да каже публично истината. Той ни прие, заминахме една много впечатляваща делегация от стотина човека, много влиятелни хора в България. И малко преди да влезем при папата, министър-председателя на Ватикана ме викна в една стаичка и вика: виж какво сега, да знаете, че папата знае, че България няма отношение към атентата срещу него, но папата няма да каже това сега пред вашата делегация. Папата иска да дойде в България и там пред целия български народ на място да оповести своето мнение. И така започнахме през ноември 1994 година да стягаме визитата на папа Йоан Павел II, първоначално с усилията на Атлантическия клуб, на комитета за поканване, посрещане на папата, оглавяван от Иван Гарелов, и в края на краищата от 2001 година, когато поехме правителството, към целият този всенароден ентусиазъм добавихме и една голяма доза професионализъм. Трябва да кажа, че правителството на Симеон Сакскобургготски имаше наистина решаваща роля, за да преодолеем големите препятствия по пътя към тази визита. Няма съмнение, че една такава визита е съпроводена с много сложни дипломатически сувалки, в крайна сметка, да се случи. От другата страна, как изглеждаха нещата по същото време? От другата страна, нещата изглеждаха, това, което бих могъл да кажа на място, преди всичко голямото, искреното желание на папа Йоан Павел II да дойде в България. Както ние се стремяхме да влезем тогава в Европейския съюз, както хубаво каза и министър Паси, Йоан Павел, една от големите негови мисии на неговия понтификат, една от основните негови цели и задачи, беше възстановяването на общия дух на Европа след падането на Берлинската стена, за която той имаше огромна роля, изигра решаваща роля. Просто със своята вяра и надежда той зареди милионите хора през 80-те години, за да се случи това. И Йоан Павел, блаженният Йоан Павел II, искаше Европа, както той често обичаше да казва, да започне да диша със своите два бедедроба. Не случайно, още през 81-а година той беше провъзгласил братята Кирил и Методи за покровители на Европа и голямото му желание беше да посети всички славянски страни и особено, защото не трябва да се забрави неговата широка славянска душа и, разбира се, и България. За нас беше изключително важно
мисля, че все още не сме го използвали до край. Самия факт, че той дойде в България тъкмо на празника на братята Кирил Метой. Нещо, което у нас не се струва съвсем естествено, но по този начин той утвърди, легитимира в Европа и нашето наследство и мисля, че това е един от големите приноси на неговото посещение. А както каза и министър Паси, както и ви прочетахте в началото, че той дойде в отговор на посещението на делегациите, бих казал, че последната решаваща среща, единственото изключение от посещението на тези правителствени делегации, беше нея година, тъй като папа Йоан Павел II идваше в България на 24 май, делегацията естествено не можеше да дойде и тогава водената от министър Паси делегация дойде на 11 май. Единственото радостно изключение в този случай, което е и църковния празник на православния кръст. Да. Да. Сега разбирам, че за да се организира една такава среща, една такава висока визита, историческа среща, без никакво съмнение, и то на българска земя, е необходим изключителен политически и дипломатичен ресурс, но и чисто канонично също, вероятно, не е било лесно това да се случи. Казвам ви го, защото чисто свидетелски аз се намирах в Гърция и работех там, когато папата посещаваше гръцката страна. И знам какво костваше на гръцкото правителство да отстои това посещение пред гръцката православна църква, например. И пред по-скоро дори някои кръгове, свързани с нея, които бяха против това посещение. Как се стигна до това общо съгласие, до тази среща? Бих казал, че Българската православна църква и по-точно Светия Синод прояви необходимата гъвкавост. Наистина, за да приеме папа след колко века, господин посланник, схизма в църквата? Схизмата е от 1054 година. Значи повече от 1100 години. Да, 11 века схизма между двете църкви. Това наистина е историческо посещение и се нуждае от трансформация на мисленето. Но, слава Богу, трябва да кажа, в състава на Светия Синод имаше и продължава да има много напредничави епископи, които подкрепиха идеята и тя се случи. И това стана за добро на България. В края на краищата, дори като си помислим, че в резултат на тази визита или заради тази визита и с изключителната подкрепа на посланник Владимир Градев по това време в Ватикана, България получи подарък църква в центъра на Рим. Ние получихме шанса да бъдем единствената държава, даже тук, да кажа и Атлантическия клуб, единствената частна организация, която успя да построи паметник във Ватикана. Няма такова чудо. Тоест, нашето огромно присъствие там е видимо, но искам малко отново да се върна към историческия момент. Аз не съм суеверен човек, но все пак не мога да не направя връзка с това, че молбата ни към папата да благослови нашата външна политика през 2002 година, той дори благослови буквално трабанта, който бяхме паркирали пред НДК, и той благослови целите ни членство в НАТО и в Европейския съюз, започнаха да се материализират веднага след това. Същата 2002 година през ноември месец получихме покана за членство в НАТО на среща в Прага. Същата 2002 година към края успяхме да договорим с датското председателство годината за членството ни в България, което беше голямото деблокиране на преговорите с Европейския съюз. Така че сега, когато трябва да бъде канонизиран за светец папа Йоан Павел II, смятам, че този негов принос може да се брои като чудеса. Неговата благословия, която ни донесе или помогна да дойдат тези заветни цели на България. Разбира се, евроскептиците веднага ще ви кажат, че в момента Европейския съюз се нуждае от чудо, за да оцелее. Но трябва да кажем, че в случая напълно важи поговорката «Помогни си сам, за да ти помогне и Господ». Ние си бяхме помогнали сами, така че помощта на Господ дойде съвсем на място. Впрочем, искам да кажа, че 1994 година помолихме папата да благослови Христо Стоичков да получи златната топка. И веднага след това се случи. Не знаех за това. Да. Папата има огромен принос към България. Той помогна много и в нашите преговори с Либия за освобождаване на българските медици. Много дискретно, но много сърцато по многото канали, с които разполага Ватикана. Министър Паси вече очерта на някои от ползите за България след това посещение. Чисто имиджово, това, което искахме да бъде изтрито от името на България, успяхме ли да го постигнем след него?
Струваме се, да, защото дори по повод на атентата, както каза вече и министър Паси, Йоан Павел и в последните редове, които написал в своя живот през 2005 година, които взеха публикуване, каза, че действително той знае истината, че е паднал жертва на студената война и по никакъв начин отново не имплицира България в тази история, която беше на съвсем, разбира се, на съвсем друго равнище. Най-същественото за нас, когато говорим и за образа на България и за възстановяването на историческата правда, беше, че идвайки в България, той посети някои от най-важните места в България, не само София, посети Рилския манастир, който влезе. Това беше едно от големите наши усилия, това да се случи с Светия Синод, с тогашния игумен Йоан. И това действително също по този начин и Рилския манастир влезе с едни от най-прекрасните кадри от неговото посещение бяха там. Посети Пловдив, където сега, когато министър Паси говори за канонизация, той направи блажени трима мъченици на католическата църква, загинали от комунистическия режим, с което призна и цялото наше минало и страдание на българския народ. И най-вече той се срещна с всички бяха 700 души журналисти, бяха тук. Всички бяха удивени от неговата сила, от неговата вода, въпреки голямата бодъс. Това, което беше най-удивително, че той в продължение на 6 месеца учи български език, за да прочете това, което вие прочетохте на български, да го кажа на български. И това той го направи на 82 години, вече болен от Паркинсон. Той преодоля, значи, всички бариери, за да дойде при нас и съвсем естествено от нас зависи ние да развиваме и да това да бъде все по-добро за България. По повод на Европа само ще добавя, действително, както вие казахте, евроскептиците, една от причините за сегашните проблеми на Европейския съюз е факта, че не се прие Европейската конституция и тази конституция на времето не се прие, чисто и просто, защото мнозина отказаха да се приемат това, което искаше Йоан Павел за духовните християнските корени на Европа. По този начин Европа загуби някакси вътрешната си, духовната си мотивация и една от нашите цели сега, именно с делото на братята Кирил и Методи, именно с това, което сме започнали, ние да видим, че Европа не е само магистрали, че Европа не е само евро, че Европа е преди всичко общия дух, който ни обединява. Събудихме някои спомени от съвременниците, те мислят, че са повечето от нас. Да. Искам да благодаря на десетките, стотици, хиляди българи, които се включиха в тази инициатива, в комитета, който беше създаден, защото тази инициатива хич не беше консенсусна през 1994 година. Напротив, инициаторите на тази визита бяха подложени на политически и обществен натиск от най-различни среди, но специално искам да благодаря на Иван Гарелов, на Максим Минчев, на Венелина Гочева, на Тони Радков, на монсеньор Христо Пройков, на епископите от Българската православна църква и специално на господин Градев, който беше наистина един великолепен посланник и много съжалявам, че днес държавата не използва такива хора като него за дипломатическа служба. Но ние го правим в студиото и се надяваме, че сме полезни на много хора, за да научат повече. Благодаря ви много. И разбира се, нищо от това нямаше да се случи, ако не беше енергията на министър Паси, защото той, когато каза, че се вложил и огромния политически потенциал, той успя да преодолее тогава и всички наши административни неуредици, което не винаги е лесно. Царя беше, който ги преодоля в края. Благодаря, нямаме повече време, не може да се изключи. Всичко добро ви желая, благодаря ви. Останете с предаването.